Добре, здравейте хора! Това е моят нов канал, на който ще качвам писални игри. Ще правя геймплей и ако играта ви харесва, пишете дали искате да стигам на нея епизоди. Ще качвам най-вече на Майнкрафт и на Терария, ако не тези игри. Правя това кратко видео, за да ви кажа, че имам нов канал. И в някаква игра мога да обясня защо името е тъпо. И името ми е тъпо. Или не чешувата. Да, пишете на кои игри искам да играя. Гласа ми е тъп. Слушал съм предишни клипове. Казвам правилно един профил. Стар. Да. Това е моят нов профил. И това е видеото. И чао!